Спортното шоу на Braille FM. Fairplay. Различното спортно предаване в ефира. Fairplay. Yes, Fairplay. Fairplay. Уважаеми дами и господа, това е Fairplay. Вие слушате Braille FM. Здравейте! Fairplay. Отново дойде време да си говорим за спорт. В следващите 2 часа ще бъде интересно, надявам се, така че останете с нас. Ето и част от нещата, за които ще стане въпрос тук. Безспорно новината, която ни попари преди 2-3 часа буквално, човек, който абсолютно всички, които знаем за какво става въпрос, гледаме, слушаме спорт, интересуваме се, много добре познаваме, разбира се, става въпрос за капитана на националния ни отбор от САЩ 9-4, разбира се, това е вратаря Борислав Михайлов. Той ни напусна на 63 годишна възраст и, разбира се, остави след себе си нещо, което дълго време няма да бъде забравено, сигурен съм. Fairplay. Ще си поговорим след малко за Боби Михайлов и ролята му като футболист в Левски в националния отбор, както и тази роля, която той изпълняваше като президент на Футболния съюз дълги години. Още други акценти, разбира се, ще си поговорим и за турнето на националите ни в Индонезия. Както знаете, спечелихме турнира, спечелихме купата след гръмката победа в петък над Соломоновите острови с 10-2 и победата срещу домакините от Индонезия на финала с 1-0 вчера. Fairplay. Едни от последните въпросителни ще паднат тази вечер, когато са и последните квалификации, т.е. последните баражи за световно първенство в зона Европа. Ще станат ясни и последните 4 тима от Европа, които ще отидат на Мондиала в Мексико, САЩ и Канада през юни и юли. Това е Fairplay. Ще говорим и за зимни спортове, защото финала на сезона там вече настъпи. Кой спечели големи, кой малки кристални глобуси в отделните дисциплини. Какво се случи в зимния спорт по света. Разбира се, няма да подминем и турнира Данколов, Никола Петров. Разбира се, тук става въпрос за борба. Какво се случи там? Fairplay. Това са само част от акцентите. С вас по радиото е Иван Иванов. След малко започваме, така че не мърдайте от тук. Това е Fairplay. Fairplay. Braille FM. Това е Braille FM. Вие слушате Fairplay. Разбира се, сега вече имаме връзка с Динко Гоцев и започваме да си говорим по темите от седмицата. За съжаление, започваме с много неприятна вест, която още един път казвам, буквално ни попари преди 3 часа вече сигурно стана. Кончината на вратаря и капитан на националния отбор от САЩ 9-4 и дългогодишен президент на Българския футболен съюз Борислав Михайлов. Аз тук не знам как да започна
освен първо да ти кажа здравей. Здравей на теб и на слушателите. Не знам откъде да започна всъщност тук. Аз все още ми е малко така обикновено на такива... Да, те станаха напоследък не малко такива. Точно така, да. Новини, за съжаление, годината е доста черна в това отношение за тя така си почна. Футболисти. Почна си с 3 януари Димитър Пенев, Джони Валинов, Спиро Девърски си отиде, изобщо с големи фигури. И сега е Боби, който беше в тежко състояние здравословно вече от месеци, знаем от ноември, когато беше приет в болница след тежък прекаран инсулт. Сега около състоянието му не се знаеше много в интерес на истината, но очевидно, когато не се говори много и няма добри новини, това не е добре. За това как са развивали нещата, но мисля, че вече дори това изобщо не е важно. Важно е да си спомняме за тази фигура. Голяма фигура, оставя огромна следа в българския футбол и като футболист, и като ръководител. И на мен ми се иска, когато се случи нещо такова, хората да отсеят и си спомнят най-паметните моменти. Боби Михайлов ни подари не малко такива. Разбира се, първото, което излиза в паметта е матчът с Мексико. Матчът с Мексико, разбира се, да. Година. Това е на мен първата ми асоциация винаги с него е тази. И това е и нещото, с което аз ще го запомня. Аз ще го запомня с онова американско лято, как лежеше с кърпата на главата преди дуспите, как спаси 2 дуспи, как празнуваше победата над Германия с останалите в центъра на терена в края на четвъртфинала. Изобщо това са ми посрещането им тук на цялата... Посрещането, да, това също беше паметно и на летището, и после на националния. Мъжега, да. Още ми е пред очите каква команда бяха. Наскоро ми хрумна една идея, тъй като обсъждахме с приятели колко далеч вече е САЩ 94 в времето. Ами много. И ми хрумна едно описание за този отбор, което през годините не съм формулирал така, но то може би е много точно. Това беше една група номади. Помниш, този тук не се разбира с треньора, другия там, с огромен талант, номади, бунтари, но и с много големи собствен характер, който... Това беше с огромен характер отбор. И не е случайно, че тия хора и до ден днешен остават следа в българския футбол. Сега доста противоречиви станаха нещата през годините за тяхното управление, но ми се иска днес тази тема да не е основна. Те си бяха хора с характер и никога не се пречупиха да угаждат на някого, а си правяха нещата както те ги виждат, за добро и за лошо. Боби, да започнем от там, че когато си син на Бисер Михайлов и си свързан с Левски, ясно, че пътят ти няма откъде друга да тръгне, още повече, когато си талантлив вратар. На 18 години дебютира за Левски. 81 година и връзкарите, които ни слушат, знаят, че това съвпада с старта на един, с така зародиша началото на един невероятно талантлив връзкарски отбор. Това е края на отбора на Панов, на пиката на отбора от края на 70-те и започва ерата на Емо Спасов, на Емо Велев, на Наско Сираков, да, по-късно. Боби Михайлов. Там вече към средата на 80-те те бяха... Искранов по-късно малко. Гибона, да, той е част от този отбор. Да. Значи това беше отбор, който и до ден днес е идолизиран от левскарите. И на вратата беше Михайлов. След това световното първенство в Мексико, където той беше титулярен вратар. А все пак много важно, много млад титулярен вратар на 23 години. И за да стигнем 11 години по-късно до кулминацията в Щатите, където не само беше титулярен вратар, а беше и капитан на отбора. Но там не завърши всичко, защото той беше част от Евро 9-6. Евро 9-6 квалификациите, преди това много успешни също за България. И от Франция 98, където не игра, но беше в състава. Тоест, това е човек, който е бил на 3 световни и на едно европейско първенство с България. Не знам колко хора могат да го кажат това нещо.
И така, единици са от този отбор, които оцеляха през всичките тия години от 86-та до 98-та. Всъщност не съм сигурен дали не е той единствения от 86-та. Даже почти съм сигурен, че е. Аз сега се опитвам да си ги преврата в главата всичките. Няма как да е имал друг 98-та от този състав 86-та. Евентуално Сираков, той вече се беше отказал, нали така? Не, 98 вече не е Сираков, мисля, че не беше национален отбор. Да. Но идеята е, че той остави голяма следа като футболист, 102 мача за България, все пак когато си капитан на този отбор, който вдигна, не, за съжаление не дигна световната титул, но взе бронзовите медали, когато си много важна част от отбора и разпознаваема фигура. И след това, на практика, почти веднага след края на футболната си кариера започнеш, сложиш костюм и минеш от другата страна и си ръководител. Първо в тогавашното спортно министерство, което се казваше Агенция за младежта и спорта. Да. След това стана вице-президент на БФС и 2005 година беше избран за президент. Значи той беше на 42 години, когато пое управлението на футболни. И се оттегли през 2023-та всички знаем как. 18 години, да, той се оттегля всъщност два пъти, да припомним, че единия път беше под директен политически натиск от тогавашния премиер Бойко Борисов. Това след мача с Англия, който загубихме. Да си подаде оставката, но той остана, на практика той ръководеше Футболния съюз. Сега много интересно, че докато се сипеха критики към цялото му ръководство, хората, които са работили с него, казват съвсем други неща и тоест не съм чул някой да каже лоша дума за това как е ръководил футбола, говоря за хората отвътре. Така че нещата се разминават, за Палянковците искат едно и виждат едно и разбира се, различни са нещата, но отново казвам, в деня на неговата кончина едва ли това е най-важното. Той си взе своето място в историята и то е много сериозно и като футболист, и като ръководител никой не може да изтрие. Да не говорим, че единствения все още българин в изпълкома на УЕФА, така че влиза в изпълкома на УЕФА, което на ръководно ниво може да не се равнява на полуфинал на световно първенство в футбол, но нещо, което някои държави въобще признание. Нямат. Буй е така, може би много хора го виждаха. Отбор от САЩ 94, да не забравяме, беше много така експлозивен буквално като темперамент и Боби беше може би най-спокойният от тях. Той беше това присъствие, което този целият огън го така леко му даваше, фризираше, даваше му малко по-дипломатичен вид, ако мога така да кажа. Някакси беше по-аристократично настроен от останалите, в същото време около бяха, помниш какви диви луди хора. Изобщо това е имиджа, който аз имам за него. Костадинов и така нататък. Трифон лека му пръст, Ицу, Наско Сираков, бяха се луди глави. И аз, това е моя спомен за Боби Михайлов и ще се опитам този да запазя на Боби Михайлов от САЩ 94 и Евро 9-6, да не забравяме, където България трябваше да играе четвъртфинал, но един откровенно нагласен матч между Испания и Румъния ни изхвърли с 4 точки от една от най-трудните групи. Изобщо, но това също, този отбор също направи много неща 96-та година, въпреки че не стигна полуфинал. Аз много пъти съм се замислял какво ли щеше да стане, ако бяхме отишли все пак на четвъртфинал, защото всички, поне ние, нали, от нашето поколение, помним какво се случи след като се прибраха и как бяха посрещнати нашите футболисти след Евро 9-6. Откровенно казано, те не заслужават. Разбира се. И също така тук ще добавя в светлината на днешните събития. Макар че не знам дали светлина е най-точната дума при така тъжна дня, но... Да, въпреки че един от малкото, един от малкото, които защитиха тогава Димитър Пенев, беше капитана. Бяха Ицо, Трифон и Боби Михайлов, които станаха ясно и казаха да сменим Димитър Пенев е голяма глупост. Точно така беше. Той беше буквално разжалван и
като в едни други години и други сфери на живота, свален от поста национален тренер, при положение, че беше четвърти в света, беше два пъти поред Германия и беше класирал за първи път България на финали на Европейско първенство. И първа победа. Но това е. Това е съдбата. Така бяха нещата. Ето, че Димитър Пенев и Боби се събраха. Както и Тунио е някъде там, казано съвсем образно. И най-лошото е, че говорим за хора, които не са на някаква пределна възраст. Онзи ден Краси Бълков направи 60 години да е жив и здрав. Това е поколение, което е набор 63-68 година. Да, се казва, още има на къде. Те първа. Да. Това е положението. Новината си е новина. Не е сензационна. За съжаление, всички знаехме за разклатеното здраве на Боби и проблемите му в последните месеци. Но винаги си е изключително неприятно и тежко да научи за... Все пак, даже днес с главния редактор на Дирбеге Никола Костадинов обсъждахме в моментите, в които така излезе брейкинг, новината за кончината на Боби, че колкото и да се опитваш да си го представиш по друг начин, това е човек, който беше герой от нашите детски години. Детски, юношески, тинейджерски. Защото това лято няма да бъде изтрито никога от паметта на българите, от тези, които го помнят и които го видяха. За щастие имах възможността да бъда един от тях. И това е. Михайлов е един от героите на това лято и това никога няма да го отнеме като рол от него. Сега най-близките му го познават по друг начин. Те тъжат за човека, Боби и Михайлов, които са загубили. Да, но ние си спомняме героя от онзи златен отбор. Да споменем накрая, че поклонението пред Боби Михайлов ще бъде на 4, нали така не бъркам, 4 април. Мисля, че в събота, да. Така видях по сайтовете и да преминем пък към настоящето, защото националният отбор по футбол този път обаче от 2026 година се връща от Индонезия. Не знам кога. Предполагам, че още не са се прибрали. Днес се прибират, днес са дълът. Днес трябва да се приберат. Изиграха 2 мача. В петък и вчера този срещу Соломонови острови, една от най-големите победи, със сигурност най-резултатните победи на националния отбор. Дали е най-голямата, не знам. Не е най-голямата. Най-голямата продължава да бъде 10-0 над Гана. 10-1 над Гана. Тази не можа да й бие. Аз понеже пътувах по радиото, го слушах матч, точно това си говорихме с един приятел. Сега Гана, ако ни хванат, дали ще има пак 10-1 за нас? Няма да има 10-1 за нас. Предполагам, че Гана е фаворит в този матч. Сега не бих казал, че те са някакво страшилище последните години, но със сигурност при нашата форма. Но да ти кажа, нека се концентрираме върху нашия отбор. Да. Аз по-скоро бих спортно-технически не бих правил големи анализи на двата матча. Първо те бяха играли в много нетипични условия, в голяма влажност, на голяма жега, след 11-12 часово пътуване. Няма начин да правим някакви оценки как отбора е бил на максимално подготвени, а и съперници също, които игра са, няма какво да се лъжим от друго ниво. Особено първия. Там, доколкото знам... Първия Индонезия, между другото, е така приятен, надъхан отбор, който пред своя публика се опита да се представи добре. По никакъв начин не бих казал, че този отбор мога да го сравня с тези, с които ще се срещаме в европейските мачове, но не е слаб отбор. Ние не играхме и кой знае колко добре в този мач в неделя. Сега, в понеделник, ако трябва да сме честни. Нашия отбор по-скоро издържа накрая, като се видя, че и силите свършиха, което пак казвам обяснимо с оглед на условията. То не се диша в тази влага. Ти 90 метра тичаше направо убийствено. На мен въпросите по-скоро са ми други. Първият ми въпрос е дали наистина не можеше да се избегне това турне и да се играят някакви мачове тук по-наблизо и с някакви по-сериозни съперници, или дори просто само да са по-наблизо и да не се мъчат играчите в тия пътувания, в тия смени на часови пояси, в
Това трудно после възстановяване. Те след няколко дни имат матч, даже някои от футболисти имат матч още в петък за клубните си отбори. Какъв беше примерно смисъл да играем с Соломонови острови? Положение, че очевидно Соломонови острови ще ги бием в какъвто и състав да сме. С отбора на Б група ще ги бием. Тоест не можах да разбера спортно-технически смисъл. Разбирам смисъла на турне, в което селекционера изкарва време с футболистите си, вижда ги, така, наблюдава навици, наблюдава взаимовръзки, кой с кого, как. Това ще му бъде от полза за следващите мачове и за следващите периоди. Но единствено от тази гледна точка го оправдавам това турне. Другото, което ми направи неприятно впечатление е как продължава тая... българските футболисти изглежда не им е много ясно как трябва да общуват и с обществеността и с медиите. Не го разбират много този процес. Казвам го съвсем добронамерено. Това постоянно вглеждане кой какво написал, кой какво казал, тук ни хейтат. Ти играш национална отбор на България. В смисъл, всеки мач на национална отбор на България се гледа от страшно много хора. Разбира се, с който и да играеш. Да, и като паднеш, като биеш, има реакции. Това го има навсякъде по света. Живеем в ерата на практика. Ние имаме 6 милиона журналисти в България с благодарение на социалните мрежи. Всеки има мнение, всеки може да го изкаже, има трибуна. В крайна сметка трябва да свикнеш с тия неща и малко да гледаш по-нашироко, а не постоянно. Значи и вчера и селекционерът печели купа, нали, сега печели матч, печели купа радостен. Излиза и първите приказки са кой какво написал и какви глупости си изписали. Не е това подхода, разберете. Разходете се на момента. Сметка, кой каквото пише си пише, значи и хората имат право на мнение и вие си играете и си виждате там какво ви е нивото, значи след като смятате, че сте направили добри мачове, подпразнувайте си ги, бъдете доволни, направете си анализите. Не дейте веднага да се обръщате към това, Значи много, това е изключително дразнещо и продължават да не могат да се оттърсят от него българските футболисти. Има една позитивна тенденция спортистите ни младите да се оттърсват от него, защото ги виждам как със съвсем друг менталитет са една група от млади успешни български спортисти. Между другото с подобен менталитет е и Илия Груев, който стана футболист на годината, но общо взето другите много не ги виждам в тая светлина. Постоянно се оглеждат кой какво написал, ощипани малко от критиките. Няма да стигнем така далеч, защото вие може да си мислите, че ви критикуват незаслужено и не, че вие сте виновни, конкретно вие, тези, които играха в Индонезия, но вие сте част от националния отбор, а националния отбор, като му виж резултатите в последните 10 години, има защо хората да са недоволни и да изразят негативни мнения. Така е. Аз също мисля като теб. Просто менталитета ни е на времето, може би липсата на социални мрежи беше. Да, но пак много имаше. се промени средата, да. Пак имаше и такива работи, въпреки че по-малко. Докато ние си печелим купи и си играем в другия край на света, образно казано, тази вечер се решават съдбата на последните участници на Мондиала в Северна Америка през юни и юли. Откъде да започнем? Ако искаш първо от Евробаражите. От Европа. Да, от Европа ще почнем. Защото доста интересно. Прочетох, мисля, че в Диспорт ми попадна, за косовски фенове, които не са оставили турските футболисти да спят. И в Босна имаше такива случки тази нощ. Да, Босна. Там е така. Значи, истината е, че 4-те мача са много интригуващи. Да ги повторим, кои са 21:45 начален час. Босна, Италия, Косово, Турция, Швеция, Полша и Чехия, Дания. Победителите отиват на световното първенство, отпадналите идват в нашата дневна и на канапето да го гледаме заедно. Да. Много са интересни мачовете. Два от тях са с отчетлив фаворит, Италия и Турция, въпреки че са гости, са фаворити. На Косово и на Босна, в това няма съмнение. Но на такива места Зеница и Прищина си играе страшно трудно. И всеки, който си мисли, че тук ще има лесна развръзка, бърка. Много ще са трудни тия гостувания на турците и на италианците. Колкото до мачовете Швеция, Полша и Чехия, Дания, тези отбори са ми напълно равностойни.
поне на теория, и не знам какво да очаквам от тия мачове. Чехия Сигурно. и... Да, Чехия всъщност се класира с Дуспи. Да, и изобщо отборите са равностойни, наглед няма явен фаворит и в двата мача. И след това, когато тези мачове приключат, в полунощ в Гуадалахара започва Демократична република Конго срещу Ямайка. Първия интерконтинентален плейоф и в 6 сутринта наше време утре е Боливия и Ирак. И това са вече последните две квоти, които ще бъдат определени. И ние около 8, ако има продължение 8,5 да кажем, утре сутринта ще знаем всички 48 финалисти. Конго с... Конго срещу Ямайка и Боливия срещу Ирак. И тук ще е трудно. Те, значи, африканския и южноамериканския отбор са фаворити. Обаче в интерконтинентален плейоф, който е матч или това е шансът. Ирак чака 40 години да играе на световно първенство. Ямайка е играла веднъж на световно първенство 98, колкото си спомням. Да, това е шанса на тия футболисти. Конго не е играл, не знам дали някога е играл на световно първенство. Боливия, аз си ги спомням 94-та, после на там имаха май, но не съм сигурен. Кой? Боливия. Боливия не са играли от 94-та също. Тоест, това са отбори, на които това има шанс. Това голямо разширено световно първенство им отвори този шанс и имаш последен матч и няма как да не се хвърлиш след всичко в него. Така че и тези матчове ще са много интересни. За съжаление, няма къде да ги гледаме по наш канал, но те пък и са в нощни часове, така че не е чак толкова, за съжаление. Както се казва, и ние сме хора да се наспим. Който търси намира са, в крайна сметка. Да, но идеята е, че утре тази тема я затваряме с това, че знаем вече всички финалисти, всички групи ще са оформени, знае се кой в коя група отива и така. След което връщаме вниманието си изцяло към последните 2 месеца от футболния сезон в клубния футбол и след това идва ред на световното през лятото. Има време до там. Аз ти предлагам едни малко минутки да отделим за това какво интересно пък се случи извън футбола, от твоя гледна точка, в тази една седмица. Първото задължително трябва да бъде Яник Синер и неговия слънчев дубъл в Майами. След като спечели Индиан Уелс, сега спечели и двата големи турнира. Мастърс в Майами. Това нещо е правено в последните години само от Роджер Федерер. В една година да ги спечели, защото се смята, че е много трудно. Това са турнири, които продължават общо 27 дни, мисля, че. И пътуваш през цялата територия на щатите между тях. Особено като играеш финал в първия, на практика това означава, че ти имаш около 20 часа за адаптация, полет през цяла Америка и започваш следващия. И постижението е голямо. Припомням, че и при жените Арина Сабаленка направи също. Слънчев дубъл, тя ги спечели също двата. И битката на върха става много интересна, защото Синер се доближи доста до Алкарас вече. Задава се сезона на трева, където на клей, където знаем, че се очаква Карлос Алкарас да бъде безпощаден. И ще бъде много интересно тук между тях двамата как се завързва играта, защото като погледнеш ранглистата, между тях разликата е, да кажем, 1000 точки, което се наваксва буквално с 2 турнира, дори ако е Мастърс с един турнир. Но след тях има една пропаст, нещо 7000 или 8000 точки до третия Зверев, което ясно очертава кои ще са доминиращи сили в тениса в следващите години. Да, ще гледаме Григор Димитров. Какво предстои за него сега на клей? Ще се пуска ли някъде или още не е? Да, той вече е заявен и в Монте Карло и на обичайните турнири, мисля, че излезе програмата за Монте Карло и за Мадрид за сега, но той е вече на 93-то място в ранглистата, което е леко притеснително. Почва да става все по-трудно за него, падайки в ранглистата, защото това означава, че трябва да минава през квалификации на големите турнири, на някои от големите турнири, и това вече го поставя в друга роля. До сега той имаше гарантирано място в основната схема. Да.
Но в крайна сметка тя кариерата си върви. Сега дали ще може да рестартира малко сезона си, да започне да спечели някъде 2-3 поредни мача, да набере самочувствие, не знам. Не мога да преценя в какво състояние е. Искрено се надявам това да се случи или на Клей, или на Уимбълдън, където той по традиция така през 2-3 години прави много силни турнири. Миналата година беше изключително силен на Уимбълдън. Една контузия го спря да, може би, да играе полуфинал и да елиминира Синер. Това е в тениса, освен тениса, друго така в идния уикенд. Мисля, че трябва да гледаме и поредното участие на Никола само във Формула 2. В Япония, мисля, че нали така? Ами в Япония беше сега старта във Формула 1, където спечели Кими Антонели. Mm-hmm. Да, има много интересни събития, но мисля, че е дълга темата. Има протести вече на пилотите, на част от пилотите за това как протичат състезанията с новите правила. Макс Верстапен директно каза, че обмисля да се оттегли след края на сезона, ако така продължават нещата. А изобщо там също ще бъде интересно. Явно разочарованието е голямо. Ами разочарованието е голямо, адаптацията е трудна, очевидно правилата са доста различни и също ще е интересна тема да следи. Там сега има голяма пауза заради двата отложени старта в Саудитска Арабия и Бахрейн, така че ще имат време да пренастроят, да се адаптират още и ще видим след паузата. Кажи ли, че месец? Без малко, ами да. Добре. Така да приключим за днес. Хубав и успешен ден на теб и до следващия път. Благодаря, до чуване. До чуване, Динко Гоцев от Corner BG, разбира се, нашия приятел и колега. Сега пускаме музика по Braille FM, след което Fairplay продължава. Останете с нас. Това е Fairplay. Braille FM. И така, уважаеми дами и господа, това е Fairplay. Продължаваме напред с още интересни и любопитни неща. Сега дойде времето и на рубриката на Цветан Радулов, в която става въпрос за всичко, само не и за футбола. Така че се надяваме любителите на другите спортове да бъдат доволни от това, което ще се случва в ефира при нас в следващите минути. Цеци, здравей! Здравей! Ами след топлите южни морета се прехвърляме на север, към географски, да, близо до Северния полюс, възможно най-близо, да си сверим часовника, както знаем. И да минем един час напред. Точно така. Добре. И така да започнем с зимните спортове, чието финал на сезона наближава от няколко седмици. Виждаше се на хоризонта последните 2-3 седмици, както сме коментирали. Mm-hmm. И да кажем първо ски алпийските дисциплини. Безспорно най-популярната и най-гледаната, може би, най-гледания спорт, най-комерциалния, така да се каже, от комерциална гледна точка. Така. И така, при мъжете се проведе последните състезания бяха от Световната купа в Хефиел, близо до Лилехамер. Да, Норвегия, да. Гигантския слалом беше спечелен от последното състезание от Лукас Пинейро Бротен, бившия норвежец, настоящ бразилец. Mm-hmm. Изключително драматична развръзка, тъй като с тази победа той спечели и малкия кристален глобус след лошото представяне на Марко Одермат. На второ място завърши Доминик Меяр, който е и трети в крайното класиране, и той също имаше шанс да стигне до малкия кристален глобус. Но уви. В слалома, последното вече състезание, което се проведе на следния ден, победа за представителя на домакините
Тимон Хауген. Алберт Попов завърши на почетното 23-то последно място, но както виждаме, последният старт е един доста ограничен от към състезатели. Да кажем, че Атле Лимаград спечели малката световна купа слалома. Вече от миналите седмици коментирахме за спечелената купа от страна на Марко Одермат, който спечели големия кристален глобус. Mm-hmm. И така, при жените. Триумф за Михаела Шифрин. Тя спечели гигантския слалом в Лилехамер. Жените бяха в Лилехамер. Всъщност тя спечели световната купа, докато последното състезание бе спечелено от канадката Валери Грение. Така. Тук става дума за гигантския слалом. Да. За гигантския слалом бе спечелен от Грение, а Микаела Шифрин, която триумфира с купата, спечели слалома, като бе следвана от Юлия Шайб. Така завоюва поредната световна купа. Голяма. При това. Да. А малки колко има този сезон или нямаш конкретна представа в момента? Слалом гигантски, слалом спускане, така нататък. Мисля, че във всяка една от дисциплините има малък кристален глобус. Аз знам, въпросът е Микаела. Доколкото знам, Шифрин. една от състезателките, които печели малък кристален глобус, е Юлия Шайб. Mm-hmm. Юлия Шайб, и мисля, че Микаела Шифрин печели поне още един малък кристален глобус. Да, добре. Това е. Края на октомври, живот и здраве. Пак ще гледаме ски. Да, прехвърляме се към ски полетите. Тоест, това става дума за ски скока. Като последното отборно състезание по ски полети от финалите на Световната купа в Планица беше спечелено от Австрия. Силно представяне за фамилия Превц с няколко победи, и последното състезание въобще в сезона. Така. Бе спечелено от норвежеца Мариус Лундвик. Лундвик, пак в Планица, Словения. Ще състоя то. А пък в същото състезание Владимир Зографски изравни рекорда на България, след като завърши с 215 метра в финалния кръг. Да. Така за той остана на 26-та позиция, след като първия кръг беше на 206 метра. Носител на Световната купа е Домен Превц, който остана втори в последното състезание, като той приключи с 14 победи в сезона и не успя да изравни рекорда от 15 победи, поставен от Петър Превц, неговия брат. Има време другата година. Да, като трябва да кажем, че това беше последно състезание за двама видни състезатели, Камил Стох, полякът Камил Стох, и австриеца Мануел Фелтнер, който се отказва на 40 годишна възраст. Той е олимпийски шампион от Пекин, трябва да го кажем. Да, 2022. Така е. Така да пожелаем едно спортно дълголетие на Владимир Зографски. Все пак той е опитен, но мисля, че има какво да се желае още, така че след най-добрия си сезон да му пожелаем още по-добри. Крайното класиране на Световната купа: Домен Превц, Кобаяши, и Даниел Чофеник от Австрия. Като в малкия кристален глобус в ски полетите
беше спечелен от, разбира се, Домен Превц пред Штефен Ембахер и Форфанк от Норвегия. Да, Така интересно. че виждаме силен сезон за словенския тим, воден от Домен Превц. Словенците си имат традиции в ски полетите, в ски скоковете, така че като цяло Да. в северните стилове ски са добри. Да, трябва да кажем и... Ами, от ските да преминем към сноуборда. Там сезона, знаеш, приключи по-рано, но пък едно от състезания, по финалните състезания беше световното юношеско първенство по алпийски сноуборд, което се проведе в италианския зимен център в Унгария. Както се казва, италианците продължават да приемат състезания от различен характер в зимните спортове. Не е лошо. Така Да, се е случило тази година. Браво! така е. Това, което трябва да кажем е, че българския отбор е доста солиден. Включваш Биляна Замфирова, поредният член на клана Замфирови, Димитър Василев, Георги Караджинов, Аглика Георгиева, Александър Гергов и Анита Райчева. Виждаме какъв сериозен състав. Повечето от тези състезатели се класираха между 10-то и 15-то място. И няколко 11 и 12 места. Добре. Да. Така че това е в сноуборда, което можем да кажем. Един не лош завършек за сезона. Ясно е, Като че изключим нелепи като инцидент. изключим неприятните вести, свързани с Малена Замфирова, която се очаква през април месец да се прибере в България. И ще видим тогава колко ще бъде възстановяването. Добре. На нашата талантлива състезателка. Да, дано да продължи и нещата всъщност при нея да се наредят така, както надявам се, сигурен съм, че всички искаме по този начин да тръгнат нещата при нея, че всичко да е наред. С какво продължаваме сега? Ами да продължим да завършим с биатлона. Накратко за държавното първенство по биатлон. Знаеш, сезона приключи. Естествено, водещи фигури бяха Лора Христова и Владимир Илиев. Самия Владимир Илиев записа 3 победи на 3-те дистанции, които се проведоха. Да. Докато няколко пропуска в преследването попречиха на Лора Христова да запише требъл. Като тя бе изпреварена от своята приятелка и съотборничка в националния отбор Валентина Димитрова. Така, докато вече разбрахме, опитния Владимир Илиев записа и в спринта, и в индивидуалното победи. Да, требъл си направи. Да, пък Антон Синапов, който в преследването спечели бронз, обяви края на състезателната си кариера, като чепелареца бе приветстван от публиката. При юношите очаквани победи за Рая Джамова, юноши до 19 години, и естествено Георги Джоргов, нашия млад талант. Междувременно беше преизбран председателя на Българска федерация биатлон Атанас Фурнаджиев, а пък Фурнаджиев се казва, Цеци. Фурнаджиев. Фурнаджиев може, да. Така е.
можем ако си спомняме, любителите на футбола по няколко други начини също му казваха, но това са... Така е, но да бъдем коректни все пак. Да. Фурнаджи. А пък Лора Христова сбъдна една от мечтите си и летя с планер над Пирин с помощта на инструктор. Това е много хубаво. Аз не можах да си сбъдна мечтата, но поне тя успяла. Радвам се за нея наистина. Така е, като тя се приземи успешно. Това според мен това е най-добрата новина от тази гледна точка. Няма какво да се лъжем, знаем, че все пак трябва да си казваме такива неща. Да, добре. До тук са зимните спортове. Зимните спортове приключват с световното първенство по фигурно пързалене в Прага. Да. Мисля, че това е един подобаващ завършек. И така, кажем за българската представителка, Александра Фегин завърши на 23-то място след някои грешки на волната програма, но все пак тя изигра своята волна програма и едно прилично класиране на световно първенство, предвид условията в България и така нататък. Предвид липсата на условия в България. Да, предвид абсолютната липса на условия в България. Титлата беше за Каори Сакамото, състезателка, която се оттегля, макар и на 25 години, и ще се занимава с треньорство. Помним емоционалния финал на Олимпийските игри за Сакамото. Да. Тя беше следвана от сънародническата си Мона Чибе и Нина Пинцароне от Белгия. Ако някой си мисли за друга държава, от Белгия е Нина Пинцароне. Знаем, към последно време в Белгия има добро развитие на на фигурното пързаляне. В спортните двойки победа за немската двойка Минерва Хазде, Никита Володин, натурален немец. Като това е първа титла от 2018, която беше спечелена от Алена Савченко и Бруно Масо. Масо. Против немеца може човека да е от Калининград просто. Може да е от всякъде. И така трябва да кажем. Да. И все пак да кажем, че след немската двойка Хазе Володин беше на второ място завършиха Анастасия Метелкина, Лука Берулава от Грузия. Да. В третата позиция беше за канадската двойка Лия Перейра, Трент Мишо. Както се казва, наистина доста емоционално и при спортните двойки. Хубаво, интересно е това при фигурното. Трябва да кажем също, че за победата на Иля Малинин, очаквано, може би, а също и за победата на френската двойка, Цизерон Бодри. Да. Наистина видяхме едно хубаво състезание. Като олимпийските шампиони от Милано Кортина, с малко, може би, не знам, месец по-късно или по-малко, записаха златен дубъл. Като на второ място остана канадската двойка Пайпър Гилес Пол Пуарие, а на трето американската Емилея Зингас Вадим Колесник. Това е шеста титла за Сизерон. Конкурентите им от Америка, Мадисън Чок, Еван Бейс, не участваха заради преумора по време на сезона. Нормално е. В края на сезона. Доста двойки индивидуални състезатели решиха да си починат от това състезание, тъй като
сезона включваше много големи натоварвания, включително олимпийски игри. Да. Видяхме как на самата олимпиада напрежението си повлия. Но това е. Да искаме да пожелаем успех и скоро време, поне на европейско първенство, да видим българска двойка. Танцова двойка, защото спортна двойка, особено в последните години, виждаме по-малко брой състезатели. Знаем, след като Русия и Беларус бяха изключени реално от спортното движение, там в спортните двойки руснаците имат доста сериозни традиции. Да, ами чакаме следващото такова състезание. Сега, ако искаш да продължим с още един така естетически спорт, само че не на лед. Да, естествено нямаме предвид вдигането на тести, става дума за художествената гимнастика. Да, така е. Така е. Проведе се Световната купа в София с участието на много именити състезатели. Разбира се, олимпийската шампионка Дария Вартоломеев и още няколко опитни състезателки отсъстваше. И така, да кажем, силно представена на Стиляна Николова, която обаче завърши на второ място в многобоя. А след това при вчерашните изпълнения на уредите Ева Брезалиева спечели златото на бухалки. Знаем, бухалките е една сериозно българска дисциплина. На бронзов медал за Стиляна Николова. Така. Освен това, Стиляна Николова извоюва и сребърен медал в топката, но заради неточности в състезанието, силно представяне на Таисия Унефрийчук. И така, трябва да кажем, с сребро на топка пък завърши неутралната състезателка София Терякова от Русия. Знаем, още малко има много сложни правила вече с тези неутрални състезатели, които все по-често се появяват. Ансамблът на България приключи с бронзов медал, а след това редица грешки го оставиха без медали в състезанията на уредите, провели се в вчерашния ден. Той отново беше в обновен състав, като обновен доста познати имена с включването на София Иванова, Рая Божилова, Магдалена Вълкова, Магдалина Миневска и Емилия Обретенова. Доколкото е ясно, Маргарита Василева лекува контузия. Да й пожелаем бързо и успешно възстановяване. Да, предстои доста сериозен сезон, започва може би вече и борбата за олимпийските квоти. Добре, това ли беше информацията за художествената гимнастика? Да, мисля, че доста... Добре, продължаваме сега към отборните спортове, да видим. Все пак да кажем нещо за борбата, където се проведе едно от най-значимите състезания в българския календар. Там Колов Никола Петров. Традиционният ни турнир. Така, добре, какво се случи там? Традиционен турнир. Отново покрай него имаше неяснота, около се говореше за националите. Ще има и заседание на управителния съвет. Отново имаше отправени въпроси кой, къде и защо не се състезава. Но все пак да кажем, няколко титли спечелени в българския национален отбор и от българските представители, всъщност не като национален отбор. Да. В свободния стил първата титла беше за опитния състезател при сравнително тежките състезатели Ахмед Батаев, 92 кг, а в класическия победа за Светослав Николов.
И така имахме много състезатели, имаше голям интерес, много състезатели от чужбина. След това България взе още няколко титли в лицето на Кирил Милов, Шамил Бабедов, доста внушителна титла, Стоян Кубатов, Биляна Дудова при жените, Семен Новиков завоюва бронзов медал. След това в финалния ден трябва да кажем, че примерно Юлиана Янева отпадна, а при 74 килограмовите триумфира Михаил Георгиев. Трябва да кажем и втора поредна титла за Захид Валенсия, миналогодишния най-добър чужденец. За медали също завоюваха и Ален Хубулов, а поясите бяха дадени на Михаил Георгиев и на Стоян Кубатов. Както се казва, това са за първи път са носители на престижния трофей. Интересно, че бяха избрани те. Може да кажем още някои неща. При жените Биляна Дудова, най-добра българска състезателка, мисля, че е абсолютно естествено. Така че това са новините от борбата и тази седмица очакваме ново развитие около управителния съвет по борба. Тепърва ще видим какво ще ни поднесе още Станка Златева. Може би някое време да й каже да понамали малко тона. Но едва ли. Така е, в крайна сметка тя е президент или там председател, както се води на Федерация борба. Ами добре, минаваме към... добре, сега една малка изненада преди отборните спортове. Айде, че напредваме във времето. И това е все пак да кажем, че в Панагюри ще се проведе държавното първенство по тенис на маса, като по 2 титли завоюваха Йоан Величков и Мария Йокова, двама от най-титулованите ни състезатели. А в не толкова близък Ташкент, в Световната купа по фехтовка, Йоана Илиева спечели поредния си сребърен медал и вече стигаме до баскетбола и волейбола. Точно така, дай да видим какво се случва там. Баскетбола няма как да не започнем с една голямата новина, така да кажем. И това разбира се е завоюването на Адриатическата лига от тима на Монтана, който вече търси требъл. След победи в финалната четворка над Партизан, в финалния матч Монтана победи с 69-66 словенския тим на Целия. Чакай сега, това при мъжете или при жените? При жените. При мъжете, извинявам се, тъй като Монтана е един от традиционните женски отбори. Да, така е, но... Така е. Всъщност един от традиционните, в момента един от трите ни женски отбора. Затова може би трябваше да поясня по-добре, но така трябва да го кажа. Добре. И така, да кажем някои интересни резултати от мъжкото първенство, където Берое отстъпи на Рилски Спортист с 81 на 98. Рилски Спортист в момента е водач в класирането, а Локомотив Пловдив загуби драматично с 90 на 98 над Ботев Враца, като двама от състезателите от водещите състезатели бяха на пловдивчани бяха контузини и не взеха участие, а по време на матча трима състезатели, включително топ реализатора Сингълтън, 32 точки в този матч, получиха контузии и напуснаха игра. Много неприятно. Да, така е. Тепърва очакваме да видим какво ще се случи в българския баскетбол.
Как трябва да кажем и една добра новина, след отново проблеми с контузии, нашият национал Йордан Минчев се завърна в игра за своя отбор Кемниц, който играе в Бундеслигата. Все пак едно солидно представяне за Танчо Минчев. Да, добре, продължаваме напред. Стигаме до волейбола. Волейбола от други ден започват полуфиналните матчове. Като в последната въпросителна отпадна, след като ЦСКА победи с 3-0 Берое и отиде на полуфинал срещу Левски. Интересно ще бъде това. Пак са 3 от 2 от 3 мача, нали така? Не, 3 от 5. 3 от 5 финалите, полуфиналите и финалите са 3 от 5. Ясно. Да, а при жените за тази плейоф, тази фаза предстои от събота и неделя. Да кажем и другата двойка все пак при мъжките полуфинали. Да, другата двойка точно така трябва да я кажем и това е Локомотив Авия от Пловдив и Нефтохимик 2010. Така че Софийска и провинциална двойка, т.е. ще има софийски отбор на финала. Левски ще опита да защити титлата си, а ЦСКА ще опита да прекъсне негативната серия от загуби срещу Левски, някои от които с много лош късмет. Трябва да кажем и малко по-надолу какво се случва. Добруджа обяви отказа си от участие в Суперлигата поради финансови причини. Федерацията тепърва ще вземе решение какво ще се случи. Дунав се наложи над Металург в плей-аут за А-група и не А-група, за Суперлигата. За Суперлигата и остава в най-горното ниво. По подобен сценарий Родопа Смолян победи Айтус в плей-аута и остава в висшата лига, второто ниво. Знаем, там А-групи са трето и четвърто ниво в нашето любимо първенство. Добре. Трябва да кажем и за класирането на европейско първенство на нашия волейболен отбор девойки. Като квалификациите се проведоха до 18 години, става дума, като квалификациите се проведоха в София. Ние спечелихме 3 победи срещу отбори като Румъния, Гърция, Турция. И ще очакваме представянето на нашите състезателки на европейското първенство. Добре, Цеци, давам ти сега и... Да, това трябва да кажем също, че може би някой път, когато имаме повече време, да кажем, че от Световната федерация обявиха, че подготвят сериозни промени в волейбола, в правилата на волейбола, а и в наименованието на състезанието. Световното първенство вече ще се казва Световна купа. Тъй като знаем, има състезания, които Световната купа означава световно първенство. Футбол е типичен пример. Нямаше ли нещо такова във волейбола, когато ние станахме трети? Аз си мисля, че по едно време Световната купа не се ли казваше, не беше ли свързано с така наречената Златна лига? Малко вече ме объркват тези промени много ме объркват, защото те станаха много състезания над превари, всички с различни имена. Постоянно се променят имена на федерации, на имена на федерации, на състезания през последните години. Много динамично. Добре, айде да си... Ще попрегледаме за следващата седмица и ще внесем малко повече яснота. Сега, ако искаш да преминем към АМФЛ, да кажем там какво се случва. Да, към АМФЛ. Какво да кажем, миналата седмица се изиграха мачовете от КФЛ. Знаем Купата на футболните лиги, която включва най-добрите отбори в София. Да.
Повечето матчове оставиха отворен за реваншите изхода. Трябва да кажем, все пак да кажем резултатите на нашите отбори. В тези четвъртфинали Sure Goal и класическо Гиви завършиха 1-1. А пък Vision София се наложи с 5-3 на Creating BG, един от амбициозните отбори. А при по-младите състезатели МФК Galacticus победи с 3-1 Madara Boys. Като и двата отбора се състезават в АМФЛ. И стигаме до един от най-познатите матчове между два отбора, които дълги години се познават и играят в АМФЛ. Red Fire записа най-убедителната победа с 8-2 над Фека Ферион и продължава защитата на тровея си най-вероятно, но предстоят реванши. Реваншите ще се проведат другата седмица в началото на април и ще разберем тогава кои са полуфиналистите. В първенството как се движат нещата? В първенството имаме доста интересни, така да се каже, надпревари, особено в Лига 1 и Лига 2. Като Бацебар, примерно, отстъпи на лоша терапия с 4-6, а в челото са отбори като опитния отбор на Евротур, който вече попромени малко състава си, имаше едно подмладяване. Времената следван от Фламенго и лоша терапия. Лоша терапия, представител на по-младото поколение, по-новата вълна. Интересно беше и в Лига 2, където класиците, един от отборите, който е част от класическо Гиви. Класическо Гиви е обединена селекция между класиците и Гиви. Класиците записа второ поредно равенство след 2-2 с Creating BG, друг участник в КПЛ. А в челото са отборите на Polygram, PVG и Fiesta. Но следвани на всъщност са между, така да се каже, дори 8-ият в момента има реални възможности за да стигне до позиции за медалите, тъй като се намира на 6 точки от третия. Доста интригуващо. Да, а пък също трябва да кажем, че пък петия е на 5 точки от първия. Интересно е, тепърва предстои да видим какво ще се случи следващата седмица. А пък най-интересен е сезона в Лига 40+, ветеранската дивизия. Да. Ветеранската дивизия, където отбора на Камартон се устремил да свали трикратния шампион от трона. Хъшове. И в момента води с няколко точки разлика, да не кажем, че всъщност става дума за 12 точки разлика, но има два мача по-малко, т.е. между 12 и 6 точки води пред Хъшове. А пък между тях се клини от има на Мики Маус, който също има мач по-малко и може да, ако го спечели, може да застане на 4 точки от Камартон. Камартон в момента имат доста солидна селекция, като най-постоянен от по-познатите имена в Камартон е Дарко Савич, техния стълб в защита. С по-епизодични изяви са играчи като Евертон Джилио Том, Дани Моралес, Ели Маркес, както виждаме, Николай Христозов. Сериозни имена в българския футбол. Дълга резервна скамейка, само и само да най-накрая Камартон да стигне, вече няколко пъти даже изпускаше медалите, но тази година се е прицелил в титлата. Много и интересно. Трябва да кажем една интересна новина, как един състезател, който направи своите дебютни мачове в АМФЛ,
интересна фигура, която явно разпуска от напрежението, обхванало неговия спорт. Става дума за бившия председател на Борцовата федерация Христо Маринов. Човек трябва да си намери отдушник. Това е. Да, който вече е част от АМФЛ. Добре. Това беше Цеци. Благодаря ти много. Хубав и успешен ден на теб и до следващия път. Успешна седмица на Ферплей и на българските спортисти. Благодаря ти. Това беше Цветан Радулов с неговата рубрика, която обхваща всички спортове извън футбола. Уважаеми дами и господа, това е Ферплей. Вие слушате Braille FM. Връщаме се след малко. Останете с нас. Това е Ферплей. Braille FM. И така, уважаеми слушатели, това беше всичко от Fairplay за днешния 31 март 2026 година. Накрая ни остана само да ви кажа, че може да слушате спортно шоу Fairplay на живо в ефира на Braille FM от 14 часа във вторник, както и повторенията вторник вечер от 21 и сряда сутрин от 8. Всичко останало в нашия YouTube канал, който е Braille FM с лято на латиница. Абонирайте се за него, ако все още не сте го направили. И там ще може да слушате и да гледате голяма част от предаванията на нашето радио. Линковете към предаванията спортно шоу Fairplay ще бъдат публикувани и в нашата Facebook страница, която е спортно шоу Fairplay на кирилица. Разбира се и в официалната страница на Braille FM, както и в нашата Facebook група Приятели на Braille FM. Това беше всичко от нас, от целия екип, който работи за вас. Динко Гоцев, Цветан Радулов и от мен Иван Иванов. Чао и до нови ефирни срещи!